Здравейте! 14 февруари наближава и ако искате да впечатлите своята половинка, днес имам една страхотна идея за вас. Ще направим бисквитки във формата на сърчице, които се приготвят сравнително лесно и бързо и имат много атрактивен вид. Надяваме се да ви бъде интересно, затова останете с нас. Ние сме Безрукова и започваме. 40 грама пудра захар, 50 грама масло, 90 грама брашно, в което има пак повар. Това е брашно за кексове. Аз използвам готова смес. Ако нямате такава, може да си го направите и сами. И едно яйце. Първо ще разбием яйцето. И след това започваме да разбиваме захарта с маслото. И ще добавим яйцето. Докато разбивате, добавете няколко капки ванилия и брашното. Не му трябва много разбиване, така че това е достатъчно. Пригответе си един пош и междувременно трябва да сгреете фурната на 160 градуса. Прехвърлете тестото в поша и сега ще направим нашата сърчица. Трябва да ви 20 грама разтопено масло, към тях ще добавим 10 грама пудра захар и 30 грама. Може да сложите мед, аз ще използвам оризов сироп. Той наистина по-хубаво се разтваря и действително е по-хубаво с него. Сега трябва да добавим 20 грама филирани бадеми и тази смес ще я разбъркаме много добре. Колкото повече бъркате, толкова по-гъста ще става. Един вид мастовато да поизстине и да сгъсти продуктите. И с една кафена лъжичка ще сложим в средата на всяко сърце ето това количество, приблизително от сместа. Не се изкушавайте да слагате много. Сега ги слагаме във фурната и ще печем между 8 и 10 минути на 160 градуса. Извадете ги за 10 минути, за да поистинат и след това ще получите ето тези перфектни курби. Колкото по-внимателно и по-елегантно ги направите, толкова по-красиви ще бъдат вашите сърца. Ако ги направите така, ето както аз тук съм сложила втори, без да искам, нали, пласт от тестото, съответно се получава по-грубо сърце. Трябва доста практика, докато се получи една доза наистина красиви, каквито сега ще отделя и ще ви покажа накрая. Тази прозрачната част, която се получава отдолу, тя е много хрупкава, може да видите как просто като стъкло е изключително вкусно. Днес приготвихме тези изключително красиви и нежни сърчица. В сърцето на нашата сърчица има буквално стъклена част, в която се намират тези много красиви ядки. Получават се просто превъзходно. Въобще не е трудно да ги направите. Би било хубаво, ако успеете да намерите оризов сироп, защото с него този ефект се получава по-отчетливо, но разбира се, може да ги замените и с мед. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да сложите палец горе.